Здравейте! Днес ще си поговорим за шпиономанията в Европа, защото тази тема я засягаме няколко пъти вече, но този път ще бъде в един по-различен ключ, тъй като през изминалата седмица имаше няколко събития в тази посока. На първо място в петък в Германия, в Франкфурт, арестуваха трима души за това, че причаквали украински гражданин. Преди няколко дена пък излезе информацията за присъдата срещу един руски професор в Естонския университет Тарто, който получи 6 години присъда за това, че е шпионирал в полза на Русия. Освен всичко останало, се появи информация в Wall Street Journal пък за една двойка дълбоко законспирирани шпиони с аржентинско гражданство, които са работили в Словения и всичкото това идва в рамките на една седмица, комбинирано с инициативи от европейските външни министри за ограничаване на придвижването в Европейския съюз и за подобни изказвания, идващи от генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг доста притеснителни тенденции, които според мен демонстрират как бързо навлизаме в нова ера на шпиономанията, достатъчно широко позната от времето на студената война. Нещо, което не очаквах, че ще видим сега, но ето, че се връщаме назад във времето и се връщаме винаги пък към лошите примери от предишните години. Преди да продължа, искам много да ви благодаря, че сте с нас. Тряско се търкаля някъде наоколо и ако иска да дойде да го снимаме, ще можете да го видите. Аз знам, че има много критики към моето облекло, обаче в тази жега, вижте, даже съм си обул обувки, за да я бъда достатъчно приличен. Много ми е трудно <laughs> да се придвижвам облечен, <laughs> така че имате късмет, че ме виждате толкова прилично облечен <laughs> в тази момент. Но, като оставим глупостите на страна, първо не забравяйте да се абонирате за канала ни и второ да се върнем към тази сериозна тема, защото тя не е никак весела. На първо място, в петък, както ви казах, арестуваха трима души в Германия. Като за сега обвиненията към тях са, бих казал, напълно неадекватни, защото такива обвинения трудно се доказват, но те първа ще видим как ще се развие този скандал. Твърди се, че това са граждани, единият е граждани на Русия, другият на Армения и третият на Украина, които са следили и са причаквали в едно кафе украински граждани. Какво точно се е получило при това следене и това причакване, ние не можем да кажем, но за сега това е информацията, която имаме. Ще ви заведа да видите тряс. Въпросът е, че от тук нататък тези хората първа ще бъдат разследвани допълнително, ще се провери какво са направили точно и може да очакваме, че съвсем скоро ще има към тях някакви обвинения. Дали ще се докажете, трудно да твърдим от сега. Информацията е доста оскъдна, и във всичките тези шпионски случаи информацията е наистина изключително оскъдна. Но това, което имаме в момента от тази германска история, е, че вследствие на този пореден случай за шпионски скандал. Се стигна до това, че 8 външни министри от Европейския съюз написаха писма до Жозеп Борел, който, както знаете, отговаря за външната политика на Европейския съюз, с желание да бъде ограничено придвижването на руските дипломати на територията на Европейския съюз. Защото според тях. Така ще се ограничат значително операционните възможности на руските агенти. Забележете. Ето такъв тип скандали започват да раздвижват някаква безумна реакция от страна на политиците. Естествено, ясно е на всички, че. В външните представителства на Русия, голямата част от хората, които работят, ако не всички, са свързани с разузнавателните служби на Русия. Нещо, което е съвсем нормално и нещо, което би трябвало да въжи за всичките посолства на практически всяка държава, защото това е целта на посолството да събира информация. Но идеята да бъде ограничено придвижването, ви демонстрира докъде започва да се развива точно тази шпиономания в момента. И малко по-късно генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг също заяви, че мислят да започнат опити за ограничаване на придвижването на руските граждани въобще в страни от Алианса. Тук големия въпрос е хубаво като ограничат придвижването на руските граждани, как точно ще гарантират, че само руски граждани са агенти на Русия. По абсолютно никакъв начин. Но това, което виждате е, че европейските политици се опитват да търсят някакви фасадни решения за борба с руското проникване, а в същото време, мисля, че абсолютно неадекватно действат. Доколко можем да смятаме, че има такова руско проникване, е друга тема. И според мен цялата тази абсолютно неадекватна политика и действия и развитие на шпиономанията са най-ясно видими през случая с ареста и осъждането на руския професор Вячеслав Морозов в. Естония, както може би знаете, той е преподава в университета в Тарто. Много известен е. Има негови публикации в всички западни издания. Работил е много активно с американски университети. Работи много активно с европейски университети. Освен това, в личните си профили този човек винаги е бил срещу войната в Украина като осъжда това, което става. Има една много интересна книга от 2019 година, в която разглежда Русия като една подчинена империя. Много е интересна неговата теза. Тоест, като разгледаме начина по който говори и начина по който представя Русия, защото той се занимава точно с това, с отношения между Русия и Запада, работи много върху теми свързани с европейската политика. Та ако го разгледаме от тая научна гледна точка, той е изцяло в тренда на западния свят. И естествено сега всички, които са привърженици на шпионските теории, ще кажете, ма да, той се прикрива. Не, въобще не смятам, че се прикрива и по-голямата част от колегите му, с които е работил и в Санкт-Петербургския университет, смятат, че този арест и цялата тая история е абсолютно изфабрикувана. Аз сега не мога да съм категоричен, дали той няма някакви връзки с руското разузнаване, но това, което прочетох, в прессъобщението на естонския съд, което е достъпно на естонски, преведох го, не знам колко е достоверен превода, но ми се струва, че е достоверен. Това, което са написали там е безумно като основа за такова обвинение и за вкарването на един човек, преподавател, в затвора за 6 години. Сега ще ви прочета какво са написали там. Морозов е получил от руските специални служби задача да събира информация за вътрешната отбранителната политика и политиката по сигурността на Естонската република, както и за свързани с тях хора и инфраструктура. И след това дават пример за информацията, която той е предал. На руските служби. Морозов е предал на руските специални служби информация за политическата ситуация и изборите в Естония, за съюзническите отношения, както и за интеграцията на страната в Европа и за социалното сплотяване. Забелязвате ли за какво говорим? Което означава, че Морозов е прочел вестниците в Естония. И е разказал на руснаците, какво точно е пишало там. Но ето и те обясняват откъде той има тази тайна информация. Това е информация, която той има поради позицията си научен и от публично достъпни източници. И, но такава информация Русия би могла да използва срещу Естония. Това е извода, който се прави в заявлението на Естонския съд, пак ви казвам. Това е официалното заявление на естонския съд. Заради това, че този човек е събрал някаква информация, дали е предал на руското разузнаване, не знам. Но ако им е предал това, <съща> естонците трябва да са щастливи, <съща> защото това не е нищо, което в Русия да не знаят. <съща> Просто като прочитат естонските вестници. Обвинението е безумно. Но по-нататък, генералният директор на разузнаването пък на Естония, обяви, това също го има в пресъобщението. Случият Морозов показва, че рано или късно стигаме и до най-прикрития агент. <съща> Сега извинявам се обаче да арестувате професор с руски происход, който работи в Естония и да кажете, че той е най-прикрития агент, <съща> това е меко казано глупост. Но трагедията в цялата тази история е, че живота на един човек е съсипан, а дълбоко се съмнявам, че някой ще му се извини в последствие или ще направи нещо, за да възстанови неговия живот, който в момента е в такава ситуация. Не съм убеден, че в този случай можем да говорим за истински шпионски скандал но забелязвате, че вече от всичко се правят шпионски скандали. Спомните предишното ни видео за тези евродепутати, които са говорили пред медии, а пък руските медии уж са им плащали за това. Т.е. те даже не са руски, а са чешки медии, които са били финансирани от руски източници. И какво направиха, тъй като това са евродепутати, нищо не стана. Само, че в този случай говорим за човек, който няма имунитет и е Репресиран по абсолютно безумен начин. Оттам нататък в Wall Street Journal е развита една много интересна история, която е свързана с двама аржентинци, арестувани в Словения. И е с абсолютно неясен край, защото аз там съм раздвоен в оценката си за това, което става. В Wall Street Journal пишат, че все пак руското разузнаване се е свързало с словенските служби и е обявило, че има желание да прибере тези хора, ако това е вярно тогава наистина е говорим за една много така силно шпионска историята. Историята е за двама души, Мария Майер Муниус и Лудвиг Гиш, които са с аржентинско гражданство, оженили са се в Аржентина и после са заминали за Словения, като тя е имала онлайн галерия за изкуство, работил е с Европа, участвал е в много арт фестивали, а пък Лудвиг Гиш се е занимавал с IT компании. Той е имал малка фирма, която е предоставила хостинг и така нататък. Но двамата са живеели в Словения, в една двоетажна къща с децата си. Между другото, твърди се, че говорили с децата си, съседите твърди, че са говорили с децата си на испански, че а, са били много скромни, добри хора, и така нататък. До един момент в който ги арестуват тайните служби, и от тук нататък не е ясно нито какво са шпионирали, защото в Словения няма нещо твърде супер секретно, за да шпионират. А, може би има версия, че са пътували до съседна Италия, за да шпионират там. Италиански тайни структури, какви точно не знаем. Но това, което се казва за тях е, че в апартамента им са открили в тайно чекмедже в хладилника евро. Както казват, в хрущящи банкноти. <съща> Тоест или са били замръзнали, или са били чисто нови, трудно е да разбере в този случай. Но има ли в Чекмедже, в Хладилника пари? Това е едното нещо и другото имали два компютъра, които били криптирани. И били толкова криптирани, че нито словенските тайни служби, нито американските са успели да ги кракнат и да видят, какво има в тях. Тоест, не е ясно какво е в тях. Но тезата е, че са сравнили отпечатъци и са успели да установят, че всъщност двамата са руски граждани, които под много дълбоко прикритие са си сменили ли самоличността, станали са аржентинци, оженили са се в Аржентина, родили са си деца и са изградили тотално нов живот и нова самоличност и сега тези хора, които чакат в момента присъди в Словения, смята се, че най-високата присъда там е 8 години, която могат да получат за шпионаж в полза на друга държава. Те евентуално могат да бъдат разменени в такъв голям процес на размяна с този американски журналист Еван Гершкович, ако помните, който е от Wall Street Journal. Не е случайно, че Wall Street Journal публикува това, защото те се борят да измъкнат Гершкович. Като там нататък е развита тезата, че е имало такива дълбоко законспирирани шпиони и в Бразилия, и в Гърция, и когато тези са били арестувани, те веднага са избягали и са се върнали в Русия. Нищо не мога да кажа по тази история. Като цяло ми звучи доста налудничево, но нищо не изключвам вече. Имайте предвид, че от моя опит с разговори с руснаци, от е, всичките, които познавам, те не знам, доста са, но само двама от тях могат да говорят английски без акцент. А пък за испанския познавам само един професор, който е живял. Uh, може би 4 години в Куба и поради тази причина говори прекрасен испански, но по-голямата част от тях, естественото говорим за супер шпионите, които са се превърнали в тайна клетка в Словения и са изнесли невероятните словенски тайни. На тази огромна, мощна държава с 2 милиона души население, която застрашава Русия. Но, но както и да, приключваме пак с тая част от глупостите до тук. Въпросът е обаче по-голям, за мен сериозният проблем е това, че в Европа започва да се развихре една ожасяваща шпиономания. Виждате какво става и в България това нещо върви на различни нива. Ясно е, че се гонят дипломати някак си можем да го преглътнем това нещо в етапа на влушаване на отношенията. Но по-опасното за всички останали хора е това, че в момента се отваря възможността по абсолютно изфабрикувани обвинения да бъдат вкарани в затвора абсолютно невинни хора. И никой няма да възстанови тяхния живот. Никой няма да направи нищо, за да може тези хора да продължат след това нормално съществуването си в Уж свободният Европейски съюз в уж свободният Запад, какво точно ни различава от другата система? Нали говорим за това, че Русия потиска населението си, че не дава право на глас и така нататък, че същото нещо става в Китай. Кажете ми къде точно е разликата. Аз съм изключително притеснение от факта, че в една от големите американски медийни компании, които изглеждаха самостоятелни, до някаква степен спазваха самостоятелно развитие, са уволнени двама журналисти, заради това, че са изказали своето мнение за Палестина и Израел. И то водещи журналисти. Едната от тях, Бриана Джой Грей, е работила в екипа на Бърни Сандърс, когато той се опитваше да стане президент. Тя е супер известно лице на Демократическата партия. И не я е уволняват без даже да и напишат защо я е уволняват, след като е направила изказване в ефир за това, че Израел провежда геноцид в Палестина. Ето за това говорим. Големият проблем е изчезването на и демокрацията в западния свят. И ние сме тия, които трябва да говорим за това. Всеки един от нас, като хора, трябва да говори непрекъснато за това, за да не се окажем изведнъж всичките за трешетките на новата студена война, която в момента се опитват да ни наложат. Така виждам в момента събитията в Европа ще следим и много други интересни европейски тенденции. Сега знаете, че ще има разбъркване около евентуалния избор на председател на Еврокомисията. Освен това чакаме изборите в Франция. Освен това съвсем скоро пък, като минем от другата страна на океана, ще има дебат между Тръмп и Байден, който може да се превърне в сблъсък на острия ум от двете страни. Не ми се мисли какво ще има там, но ще следим всичките тези събития. Благодаря ви, че бяхте с нас. Гледайте ни до скоро.